Този Opel Astra е паркирал между 30 блок в Орфей и трансформатор. Как червеният автомобил е преодолял стълбите си, остава истинска загадка, а предположенията от страна на съседите са най-различни. От това, че най-вероятно шофьорът е бил пиян, до версията, че това е дело на деца, откраднали ключовете на семейното возило. Кареш и кареш си колата, само гледайте си, не щупиш главата. Да. Тя е сляла по стълбите. Отгоре, отгоре по стълбището е слязла. Ама как е слязла и в колко часа? Сигурно. През нощта? Това през нощта е било? Сигурно, сигурно е оттам слява. Ние сега тега виждаме сега. Казаха, че от три дена стои тук. И полицията дали знае? Ние сме знаеш. От другия квартал, от татъч. Не, от другия блок. 22 тук. Очудващо ли вече стои тук тази кола? Нямаме информация, не знаем. Не, не. Даже... Не е ли от вашите блока тук? Не, да не я познавам така. Някой пиянка може би искал да мине така по-направо, обаче не може от там изпряла. Каре живи юли, карай пова в десно. Те не ти се види, шо се то тесно. Ако пиеш бира, хищ не иди шофира. Ха си пи на вино. Така си стои. Цял ден, цял вечер. Да бе, е така си стои. Е много интересно нещо. Какво каза, как ще измъкнат? Няма вариант, нито отзад, нито отпред. Никак не може да излезе това нещо. Само трябва да има кранче. Да закачи да си и да изкара. Нямам си представя на че ще излезе. Е възможно. Това е фантом това, който е карал вътре. Да. Факт е обаче, че вече трети ден собственикът не е потърсил возилото и то си стои тук. Опелът обаче и трудно би могъл да бъде преместен. Или трябва да издрапа отново по стълбите, или да събори колчетата от другата страна на блока.